И здравейте хора, аз се казвам TechnoKaiBG и ще пускам Майнкрафт видеа и това е епизод 1 на един Майнкрафт сервер. Сега ще започнем да играем. Отиваме сега. Между другото, това модератора на сервера е вътре в това. В сервера в момента. Чакай, тук е модератора. Тук е модератора. Ай, чакай, има скелет. Има скелет. Вляза вътре. Ето го модератора. Говори бе. Здравейте, аз съм TechnoKaiBG и в момента правя видео на това. Виждам. Там има скелет. О, what? Какво ми дадохте? YouTuber Special Item. Бе. Какъв беше бутон? О, карай. Ти ще си успа. Значи... Слушай се, бе. Ето, слушай се. Така, сега отиваме да търсим Iron. Има Iron тук, ще да се кача да го взема. Ето, ще го взема тук. Texture pack, bare bones. Спавнаха са много паяци. Ще мога да се оправя спокойно. Малко ми взехте парите там, ама нищо. Стой. Чакай. Ето. Внимайте, има зомбита. Много ми забива играта. Не знам защо. Според мен трябва да добавят на този сервер нещо подобно като е това. И като натиснеш да направят някакви подаръци, които не са всички подаръци, но не се намират такива подаръци, дето като ги щупиш, ще намериш вътре чест и можеш така да взимаш неща. Има? Май намерих един от тези подаръци. Не, това не е този подарък. Да видим този. Чакай, може да има нещо. Не, няма нищо вътре. Този. Не. Има злато обаче, аз не мога да щупя. Мога да се опитам да го щупя. Не, тук нищо няма. И тук нищо няма. Пак и да. Нещо, имам идея. Чакай, пъка на ноут. Значи сега ще направя. Да имам... Ено тук има още таки подаръци. Може да има нещо вътре в тях. Чакай, какво? Какъв... Намерих снежен човек. Намерих снежен човек. Я искам да видя какво има вътре в него.
ще отида просто да го взема. Чай, трябва ми блокове. Абе, ще използвам той. Ще взема дърво просто. What? What? А не, аз не мога да щупя стои. Ето са стои, вече мога да... Оф, бра. Къде съм аз, бе, човек? Чай си изпека храната, че останах на половин сърце. Добре, може тук е изпечено. До ръката, но не съм стигнал до главата. Аз помислих, че съм стигнал до главата. Я чакай да видим навътре. Голд! Има голд блокчета вътре. И диамантини? What? О, те са много добри. И емералд блокчета има също. Това е много добро. Чакай, аз трябва да си направя място за тях. Это скучно, по-моему. Здрасти. Какво е? Нищо не да. Обикновена къща просто. Още не е готова. Между другото ми харесва такива къщи. Малки. Още не е готова. И сега се получава добре. Да. Не е кой знае какво, просто някаква къща. Уха, този поезд.
Мен това е много добра идея. Точно. Ако не ти пречи. Не ми пречи, може. И последно блокче и съм готов с моята къща и сега остана да се изнеса вътре в къщата. Ще ми стигне в инвентарито. Така, сега. Види ли го? Ще го сложа по друг начин. Не, то ще няма седи тук. Не знам за какво поставих, ама няма седи. Ще поставя още една печка и честа ще седи тук. Опа. Сега как ще се кача горе? Так. Добре. Сега така. Те е по-добре. Ще е по-високо. Сега. Ще добавя малко торчове, нищо, че не трябват. Ой! Опа! Добре, уби го. Добре, днешния епизод мисля да го спирам. Да, благодаря, че гледахте това видео. Моля ви, абонирайте се и харесайте това видео и ще пусна част 2 другата седмица за събота. Чао!